Българската национална телевизия представя анимационния сериен филм Симба, цар лъв. Нил, 31-и епизод. Това място не ми харесва. Нищо не се вижда. Помощ! Какво стана, Балу? Нападна ме скелет с огромни зъби. Само това да беше? Какъв е този звук? Откъде идва? Не знам. Нищо не виждам. Да не е динозавър-призрак. Чуйте, ръвът се отдалечава. Да, но ужасното тракане все още продължава. И се приближава. Толкова е силно, че сигурно го издава огромно чудовище. Но наоколо не се вижда жива душа. Обаче е наблизо. Спря. Онзи, който го е издавал, навярно се е изплашил. Да вървим. О, не, пак се върна. Дали сме в опасност, Симба? Флаш не се тревожи. Явно знае нещо повече. Или е толкова изплашен, че мозъкът му дава на късо. Аз нямам лекарство за това. Предлагам да продължим и да се надяваме, че няма да ни последва. Хайде, Флаш, освети ни пътя. Целият съм в пясък. Следващия път се увери, че наоколо няма никого. Внимавай! Така се вижда много по-добре. Дръж се, Алекс, движим се бързо. Да дадем газ! Балу, поглеждай назад. Чакайте ме! Изоставам!
Какво, Абалу? Не искаш да си последен или те е страх? Стига си ме разсмивал сам. Мечките не се боят от нищо. Хубава шега, развесели ме. Само попитах. Дръжте се! Не се предавайте! Вече наближаваме върха! Тези дюни нямат край. Ще успеем ли да се измъкнем? Лудвик и Огастин разузнават напред. Трябва да сме търпеливи. Намерих проход ето там. Няма да е много трудно да преминете. Не го ли виждате? Под скалите. Да, наистина. Но още е далеч. А по пътя със сигурност няма мед. Хайде, приятели, да съберем още мъничко сили. Ние ще ви водим. Следвайте ни. Хайде, приятели, трябва да тичаме. Помощ! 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 Виждаш ли някого, Лудвик? Не, никого. Дано не са погребани под пясъка. Изгубихме приятелите си. Това е ужасно. Ето го, Флаш! О, Симба! Мислехме, че сте загинали. Отново сме заедно, живи и здрави, ура! Крайно време е да се измъкнем от тази пустиня. Да се движим плътно зад Флаш. С тази скорост бързо ще достигнем прохода. Още малко! Колко красиво място! Успяхме! Излязохме от долината! Всички вие бяхте изключително смели и се подкрепяхте взаимно! Успяхме! И още как? Забележително! Дори спасих топката си! Ура! Минахте долината за рекордно време.
Не вярвах, че ще успеете толкова бързо. Признавам, че всички бяхте изключителни. Нима си ни наблюдавал? Да, и вече мога да ви кажа, че повечето от опасностите бяха зрителна измама, илюзия. Убеден ли си, Амбър? Ами ужасните звуци? Някой със сигурност ни следваше. Онова тракане звучеше съвсем реално. Не се смей, Амбър. Тракането беше ужасяващо. Ти ни се подиграваш, Амбър. Засрами се. Не ви се подигравам, приятели. Но ако научите откъде беше звукът, и вие ще прихнете. Нормално е да се боите, докато не знаете откъде идва, но съм сигурен, че ще се сетите. Симба, имаш ли предположения? Ами, много приличаше на тропот на копита. Постоянният му ритъм действаше изнервящо. Сякаш ни гонеше някакъв гигантски кон! Престани, Флаш! Слушай, Амбър! Звукът, който чувахте, беше от тракащите зъби на Балу. Сега ти е смешно, нали, приятелю? Значи, аз съм бил тракащото чудовище. Все пак продължи въпреки страха си, Балу, а това е похвално. Представете ли си? Не е имало никакво чудовище. Тракали се само зъбите на Балу? Чувствам се глупав, че не съм се сетил. А ти? Дано това не се разчуе в цялото царство. Моля за тишина. Сега ще изпея новата си песен. След всичко преживяно трябва да изтърпим и това. Бъкшот. Песента е в чест на водача ни Симба. Това е превъзходна идея. Кой иска да пее за бъдещия ни цар? Ура! Ура! Но първо трябва да пие на нещо. Гърлото ми е пресъхнало. И аз. Обезводнен съм. Стига! Това може да почака. Пей ми се. Трябва да пея. Песента на пира. Аз ще си изкъпя в езерото. И аз. Тогава ще пея сама. Когато стана прочута дива, няма да ви проговаря. А защо не дойдеш да ни пееш до водата? И да хабя гласните си струни за глухи уши? Не, благодаря. Ти си птица, трябва да разбираш. Е, както решиш. Знаеш къде сме. Добре, че съм най-верният си почитател. Симба, чакай. Трябва да ти кажа нещо важно, приятелю. Чуй ме внимателно. Амбър, как смееш да ме прекъсваш? Извинявай, не забелязах, че си още тук. И ти си като другите. Вече никой не иска да ме слуша. Край на кариерата ми. Прости ми, че те прекъснах, но това, което имам да му кажа, е изключително важно. Не търпи отлагане. Съжалявам. Накъде отива светът, щом никой няма време за истинско изкуство? Това е немислимо, непоносимо. Не ми обръщай внимание. Давай посвети цялото си внимание на Симба. Задава се беда, Симба. От растенията край Нил научих, че Ширхан е намерил начин да заобиколи долината на времето и идва насам. Заклел се да те гони, докато не му отстъпиш царството. Повече няма да бягам. Как да постъпя? Тръгни към поречието на Нил и потърси съюзници. Вземи мъдри решения и помни, че от тях зависи бъдещето ти. Знам, че си готов, приятелю. Благодаря ти, Амбър. Ще се вслушам в съвета ти. Никога не си ме подвеждал. Вижте кой идва. Приятелят ни Симба.
най-сетне. Извинявай, шефе, прости ми. Много се забави, Кърди. Къде си губи толкова време? Дано имаш оправдание. Опитвах се да накарам някого да ме чуе, но напразно. За какво говориш? Отказват да те подкрепят. Върни се. Разкажи ми всичко. Крокодилите прихнаха, когато ти поканих в армията ти. Не мога да повярвам. Наистина ли си говорил с тях? Кълна се, шефе. Ще останат верни на Симба. Това ли искаше да ми кажеш? Не, шефе. Положението е още по-сложно. Сам ще се убедиш. По-сложно от какво? Крокодилите не са ми нужни. Не ми върти номера, ами обясни какво става. Крокодилите ще обявят неутралитет. Какъв неутралитет, когато е заложено царството? Какви ги трънкаш? Така се е разпоредил началникът им. Кой е той? Не знам, обаче има много зъби. Не ме плаши. Кому са нужни тези бъдещи сувенири? Защо се смееш? Смешно е. Бъдещи сувенири. Забавно е, не мислиш ли? Стига! Добре, че съм в настроение. Да ги пресметнем отново. С нас са чакалите, носорозите, глиганите, щраусите и лешоядите. Те обичат да се бият. И то свирепо. Не знам какви са тези птици, приятели, но се надявам да са на наша страна. Да. Не съм виждал толкова животни. Не мога да ги преброя. Силата не зависи само от бройката. Как така? Не винаги печели по-голямата армия. Добре, че се радваш на такава подкрепа. Нали, Симба? Горд съм, че имам най-верните и смели приятели на света. Симба, разчитай на нас в битката за царството на твоите предци. Много ти благодаря, царю. Радвам се, че сте на моя страна. И ястребите ти се кълнат във вярност. Ще се бием за трона ти, както се бихме за баща ти. Благодарен съм ви. Да живее Симба! Да живее царят! Да живее Симба! Смелостта ти е легендарна, царю на орлите. И твоята, царю на ястребите. Ще сме непобедими. Някой идва. Цяла армия пантери се приближава с огромна скорост. Симба! Симба! Какво има? Насам идва цяла армия пантери. Да видим. Дали са приятели или са врагове? Вярвам, че са на наша страна. Mm-hmm.
Симба, дойдохме да заявим безусловната си вярност. Подкрепата ви е безценна, приятели. Заедно ще победим. За да царуваш дълго и в траен мир. Да живее царят! Вижте, и други приятели идват да ни подкрепят. Симба, очевидно всички искат да си на трона. Да, така е. Вижте, стотици са и всички са на наша страна. Не съм виждал такава армия. Дано ви е останала енергия да дадете приноса си. Разбира се. Ако кажеш къде трябва да отидем, дори ще ти обявя състезание. Трябва да стигнем подножието на връх Килиманджаро преди залез. Разбрано. Как да стигнем до този връх? Не съм сигурен, но знам, че пътят е дълъг. Дълъг и тежък. Какъв ужас. Да останем тук. Да, хайде. Не, времето е ценно. Ще вървим покрай Нил до извора му. После ще прекусим Кения. И ще видим голяма планина с заснежени върхове на хоризонта. Там е Килиманджаро. Не съм сигурен, че краката ми ще издържат. Най-лошото е, че никой не споменава думата храна. Защо го направи? Не беше мило. Край на приказките. Ако не побързате, ще ви изоставим. Чакайте! Да си починем тук. Добра идея! Чисто е. Но ще се редуваме на пост. Това място е фантасмагорично. Вие със Симба ли сте? Да, той ни е приятел. А ти кой си? О, аз съм пустинен плъх. Позволете да ви поздравя. За какво ни поздравяваш? Правите чест на вида ни? Благодаря, ласкаеш ни, но искаме да ни кажеш какво е всичко това. Кой е направил тези статуи и храмове? Древен народ, наречен египтяни. Били толкова богати, че строили огромни храмове за важните си покойници. Увивали ги в специална напоена тъкан и ги превръщали в мумии. Погребвали ги в камери, пълни със съкровища, бижута, злато, скъпоценни камъни. Казват, че съкровищата им са безценни. Къде са тези съкровища? Може да ги видите във всяка погребална камера. Търкалят се по пода. Кажи ми, че не сънувам. Но ви предупреждавам, толкова са много, че може да припаднете. Не мога да повярвам. Ей, добре ли си? Искате ли да знаете какви приключения очакват Симба и приятелите му по дългия път към саваната? Останете с нас, защото бъдещият цар ще продължи фантастичното си пътешествие. Гледахте епизод от анимационния сериен филм «Симба, цар лъв», подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино. Преводач – Венета Маринова. Редактор – Веселина Паршорова. Тон режисьор – Елена Симеонова. И артистите Петя Миладинова, Даниела Горанова, Симеон Владов, Живко Джуранов,
Стефан Сърчеджиев, Сара.